Тък му се оправях да излизам и ми дойде пакет и всъщност се оказа новата спирала на Panacea Cosmetics. Честно казано, тъй като обожавам Panacea, нямах търпение да пуснат нов продукт и честно казано обожавам това, че е спирала. Спиралата се казва Magic Lens. Първи впечатление за опаковката, мисля, че it's cute. Четката е обещаваща, тъй като това за мен е едно от най-важните неща при спирали. Look at this little bitch. Виждайки тази малка четка, просто вече нямам търпение да се сложа. Така, миглите ми не са извити, така че може да видите ефекта още на момента. Моля! Това е само един слой. О май гад! Те слагаме и на това око, че вече направо полудявам. Спиралата би трябвало да придава обем на миглите, да не ги спъстява и точно това прави и съм меко казано in shock. Честно казано, даже не съм се съмнявал в Panacea, че му изкарат the best product. Реагирам по този начин, имайки предвид малките и къси миглички, които притежавам. Четката е изключително удобна за долните мигли. Yes. Колкото и скъпа спирала да си сложа, просто миглите ми се изглеждат къси. Спиралата Magic Lens на Panacea със сигурност придава ефект на ламинирани мигли, издължени мигли. Аз съм в шок. Мисля, че покрай тази спирала доста марки ще фалират.